Мили мои братя, сестри от Македония, како сте? Благословена събота! И аз съм из Българско, живеем в Лондон, съм блажник, правилно? На... как? Благайник, простете. Благайник на Азия Европа. Но искам да ви кажа сега една история от Аси, Швейцария. В Аси, Швейцария има организация, министри, служение, което се зове Europe for Jesus. Europe for Jesus организира мисионски пътувания в чужбина. Тази година отидахме в Филипините. Около 50 млади момчета и момичета. Отидахме на далечна територия и от Манила на много голямо разстояние нагоре, място, където няма адвентисти. Много трудна територия. И поръчката беше от Съюза, казаха, искаме да отворите нови църкви. Бяхме определени на 6 различни места, цялата група бяха сложени на 6 различни места. И искаха на нашето място, където бяхме ние, да направим нова църква. Без никаква подготовка, без никаква реклама, без никакви контакти с хората, стъпихме в едно село. В селото Кучета. Мизерия. Бълхи. Знаеш що е Бълхи? Бълхи ме хапят. Няма проблем. Бълхи всичко. И няма адвентисти. Но има Бълхи. Трябва да има църква. Как? Да. Ние тогава решихме. Всяка вечер ще дадем на младите хора да говорят. Не ние. Аз и моята жена Мирослава, вие помните, аз ви казах за Мирослава предния път. Ние няма да говорим. 4 млади човека имаше, само те ще говорят. Ние накрая ще кажем само апел, нищо повече. И започнаха да говорят младите хора. Първо отидахме в селото, срещаме се с баби, дядовци, хора, говорим за Библия, каним ги, защото няма реклама. Обикаляме селото, каним хора. Бяхме в едно баскетболно игрище и там играят децата баскетбол. Имаше много деца. И започнахме работа с децата. Пеем песни за Исус, четем от Библията, още работа с деца. И вече вечерта младите хора проповядваха за Исус Христос. Че всеки може да бъде спасен. Това е другото младо момче. Това е моята дъщеря. Проповядваха вечер след вечер. Проповядвахме за Божия закон. Също говорихме и за здравето. Преди всяка проповед имаше тема за здравето. Как да бъдат хората в селото по-здрави. И така вечер след вечер ние проповядвахме и аз се моля, Господи, дай само един човек да се кръсти. Защото ако си 0, няма църква. Един е църква. Голяма разлика. Дали 5 или 10, но един ако се кръсти, вече има адвентист в това село, започва църква. И аз се моля, Господи, дай един човек да се кръсти в това село, за да може да започне тази църква. И за насърчение на младите хора. Покажи колко си силен на тези млади хора. Докато те проповядваха, те започнаха да се молят. Те се молиха сутрин, обед, вечер, постоянно се молиха. Тези млади хора. И да ви кажа накрая в събота, това са хората, които се кръстиха. От нашето место се кръстиха 15 човека. Това са от нашето место. Галонген. Ние бяхме в Галонген. И това е кръщението. Не един, а 15 човека. Може да смениш снимките. Да, може да смениш. Искам да ви обърна внимание сега на последната снимка. Тази жена, върни обратно, тази жена, виждате ли? Която слиза с лилавото. Тя се казва Анджела. Искам да ви кажа история за нея. Когато проповядваше момчето, направихме апел и кой иска да се кръсти? Анджела беше на 82 години и тя дигна ръка. Анджела е много специален човек. Тя е на края на живота си. Но виждам, че е много възпитан, културен човек. И така се моля, Господи, докосни, защото тя няма много време да живее. Тя дигна ръката си. След богослужението отида да говоря с нея. И казах, Анджела, много съм щастлив, че ти ще се кръстиш. И тя каза, Мишо, искам да си посветя на Исус. Обаче ми е страх да стана част от църквата. Анджела,
Ти каза, че искаш да се припиш на Исус. Тя каза, слушай, знаеш ли какво ще направя? Аз имам приятели, които са адвентисти. Те са в Манила, столицата. Когато отида в Манила след 3-4 месеца, тогава ще се кръстят те да ме видят. Аз разбрах, че те никой няма да се кръсти. Това беше, тя е на 82 години. И аз не може да се тръгна и да остава по-късно, защото по-късно означава никога. Аз знаех, че това е игра на дявола. И казах, Анджела, не взимай решение сега. Прибери се вкъщи тази вечер и си моли на Бог. И направи правилното решение. Ако правилното е да се кръстиш по-късно, кръсти се по-късно. Ако така ти каже Бог. Ако Бог ти каже кръсти се сега, кръсти се сега. Но не взимай решение ти. Това е твърде важно за твоята вечна съдба. Тази вечер се прибери и се моли. Какво ти каже Бог, това направи. Тя каза, добре. Споделих това на нашия екип. 4 младежи, аз и жена ми. И започнахме да се молим тази вечер. Всички младежи, 4-те, моята дъщеря, приятелката и другите двете момчета, се застъпваха в молитва за Анджела тази вечер. На другия ден Анджела пак дойде. Аз се притеснявах, ще я видим ли отново. Тя дойде. И аз се питах, Анджела, какво става? И тя каза, Мишо, ще ти разкажа. Прибрах се вкъщи и си помолих. И казах, Господи, дай ми знак. Не съм сигурна. Не съм сигурна в тази църква. Дай ми знак. И какво стана? И Анджел каза, той ми даде знак. Знак, знаеш що е знак? През нощта спях, сънувах и видях сън. В сънът ми се каза, тя ми каза на английски, в сънът ми се каза, ти принадлежиш на тези хора. Присъедини се към тях. Разбирате ли как не знам да го кажа? You belong to these people, join them. В сън се каза това нещо. И аз казах, Анджела, сега какво ще правим? И тя каза, не съм сигурна, искам втори знак. Викам, Анджела, Бог ти даде знак. Тя каза, той ми даде знак. Тя започна да плаче, защото знае, че не може да избяга. Бог и даде знак. Тя знае, че трябва да стане част от нашата църква. Тя знае, Бог и каза. И започна да плаче, защото знае, че трябва да се кръсти. От радост, но и е страх. Накрая тя се кръсти. Вие виждате, това е тя, Анджела. И тя каза след това, искам, тя се кръсти, но не само това. Тя каза, искам моя дом да го дам да стане църква в Галонген. Тя се даде домът и следващата събота всички тези 15 човека, които се кръстиха от село Галонген, се събраха в нейната къща. Когато се събирахме, една от вечерите дойде един човек. Той мирише на алкохол. После той каза, ела да ти кажа на мен, аз съм адвентист. Но не ходя вече на църква. И аз започнах се моля за него. И той идваше всяка вечер, след вечер, и той идваше и слушаше всяка вечер. Накрая на програмата, той дойде при нас и каза, аз имам сестра, която живее в Канада. Тя си идва сега, октомври. Скоро. Октомври ще дойде в Галонген. Тя има земя, заедно с мен, заедно. Аз ще й кажа да дадем тази земя на Съюза, да построи църква в Галонген. И като построи църквата, аз ще стана старейшината на тази църква. Спира алкохол, спира всичко. Това е адвентист, който преди много години е спрял да ходи на църква, започва да пие друг живот. Какви неща Бог прави? Когато ние тръгнем напред, не с нашата сила. Когато тръгнем напред без страх, защото ние знаем, че силата на Святия Дух като жило ще влиза в сърцето на хората. Не моите думи, не думите на моите хора, но Святия Дух като жило ще променя сърцата на хората. Силата на Святия Дух е като динамит. И ако ние тръгнем напред в тази държава, в Македония, не с нашата сила, да оставим нашите страхове, но с силата на Святия Дух, тогава Той може това, което ти и аз не можем. И последно ще ви кажа, и това е за младите хора. Една вечер
Вилям от Австрия, едно от момчетата, проповядва на тема кръщението. След него излезах, аз правя апел. И докато правя апела, искаш ли да се кръстиш за прощение на греховете ти и да получиш тази сила на Святия Дух и да водиш чисто нов живот? И няколко човека дигат ръка. И аз си движа погледа и изведнъж се връщам обратно и гледам на втория ред. Ръката се дигна моята дъщеря. Аз започнах да плача. Спрях апела и обясних на хората. Казвам: хора, знаете ли защо плача? Защото моята дъщеря, докато проповядва на вас, Святия Дух толкова мощно работи в нея, същия този Святи Дух, за който тя ви говори всяка вечер, същия този Святи Дух, на нея говори през всички тези вечери. И тя сега дигна ръката си. Това е силата на Святия Дух. И до нея ръката дигна нейната приятелка Сара и двете момичета. След тази проповед аз говорих с тях и Сара каза: аз не знаех, че Габриел, нейната най-добра приятелка, ще дигне ръката си. Аз не знаех. Ние не сме си говорили. И Габриел каза: аз не знаех, че Сара ще иска да се кръсти. Докато те са говорили на хората, докато те са молили: Господи, дай ми сила да направя това велико дело. През цялото това време Святия Дух е работил в техните сърца. И в сърцето на Сара по-отделно, и в сърцето на Габриела по-отделно. И те, докато работят за Исус Христос, взимат решение да се кръстят. Млади хора, това е апел към вас. Македония е една голяма планина. Хората са православни, знам. Трудно ме приемат, знам. Обаче Святия Дух, аз нямам време да ви разкажа какво стана в затвора. С убийци. Как плачат и се кръщават. Може би след обяда ще ви разкажа. Но Святия Дух, той като Шило казва: прободени в сърцата, казва Петър. Какво да направим? Попитаха хората. Искам да ви задам един въпрос, млади хора. Македония е участвала в велико дело 2020-2021 година. Искате ли да бъдете част от това велико дело? Ако искате да бъдете част, ако вас ви е страх, но искате да преживеете силата на Святия Дух, такава, каквато никога не сте преживявали. Вие никога няма да преживеете, ако не излезете на полето и не започнете да говорите с хората, да се молите с хората и да изнасяте библейски часове. Вие ще живеете в църквата и няма да преживеете силата на живия Бог. Моята дъщеря ходи на църква 17 години. Тя знае всичко. Тя е перфектният адвентист. Не кръстена. Беше перфектният адвентист. Но тя не познаваше динамита на Святия Дух. Искате ли да започнете да работите за Бог и да познаете динамита на Святия Дух? Искате ли? Ако искате, мили приятели, направете това решение сега. Дигнете ръката си и кажете: Господи, искам да бъда част от това велико дело в Македония. Слава на Бога! Ето, аз виждам много хора дигат ръката си. Но се правя апел към младите хора. Искате ви да взете на младите хора и това не го правете към мене. Кажете го на Господа. Дигнете ръката, млади хора, и кажете: Господи, мен не ме е страх, защото аз ще дойда, ще излеза в Македония не с моята сила, но с силата на Святия Дух. Аз ще помоля всички млади хора, които сега дигат ръката си, да се изправят, само младите хора. Ако ти наистина желаеш, аз искам да се помоля за всеки един от вас. Ако това решение го взимате между вас и Бог, не го правете за мен, не го правете за пред хората, за вашите бащи и майки. Ако наистина желаете това, което моята дъщеря и това, което Сара преживяха, изправете си, който желае. Ако желаеш, ако Господ сега говори на твоето сърце и ти казваш: Господи, аз искам да преживея силата на Святия Дух. Господи, аз искам да бъда част от това велико дело. Ако Святия Дух сега говори на твоето сърце, изправи се и кажи на Господи: Господи, аз се изправям сега пред Тебе. Да ти кажа, че да, страх ме е, но аз искам да преживея Твоята сила. Да, страх ме е, но аз искам да бъда част от това велико дело. Господи, аз искам сега да демонстрирам, че с вяра ще стъпя в река Йордан и Ти ще отвориш река Йордан и аз ще бъда един мощен инструмент за Тебе. Искам сега, мои брати и сестри и приятели, да си помоля за всички млади хора. Също ще направя втория апел за възрастните. Стойте вие прави. Мили приятели, ако вие не застанете рамо до рамо с вашите младежи, които сега се изправиха, ако вие не им дадете пример, младите хора ще напуснат тази църква.
Може да направим най-хубавите програми, да пеем прекрасни песни и ние трябва да ги правим тези програми. Ние трябва да пеем тези песни. Те са прекрасни. Но това няма да задържи нашите млади хора в църквата. Това, което направи Габриел да се кръсти, е мисионска работа. Врата до врата мисиониране. Готови ли сте да се изправите и рамо до рамо с тези млади хора да ги подкрепите и да дадете пример? Готови ли сте? Който е готов, нека да се изправи и да окаже това на Господ. Но това в момента, който правите, е договор между вас и Господа. Не се изправи, ако няма да направиш договор с Господа. Ако кажеш, аз искам да подкрепя младите хора, аз ще излеза и врата до врата ще чукам, заедно с младия човек и ще му покажа как се прави. Ще му покажа какво означава вяра. Може би младият човек ще ми покаже какво е това вяра. Но ние ще вървим напред с вяра. Не с моята сила, казва Господ, но с силата на Святия Дух. Нека Господ да ни благослови. Искам сега да се помоля за всички хора, които са изправени. Славни Татко, ти виждаш това голямо множество от хора, които се прави в момента пред теб. Те изявиха своето желание и договор с тебе. Искаме да ти служим. Те всички казват, Господи, сега амин на теб. Те слагат своите страхове в твоите нозе. Те слагат своята несигурност в твоите нозе. Те се хващат, Господи, сега за силата на Твоя Святи Дух и тръгват напред с вяра. Господи, благослови всеки един по-възрастен и всеки един млад човек. Това е решение, което сега взеха. Запечатай го в техните сърца. И когато започнат проектите, те се включат с цяло сърце, с пълна вяра. Дай им тези опитности, които те никога са нямали сега в живота си. Да преживеят силата на живия Бог, на алфата и омегата, на първия и последния. Да ти преживеят колко си силен, колко си мощен. Да видят чудесата, които са били преди 2000 години, да ги видят днес, чрез тях в техния живот. Благослови всеки един от нас в делото, което има да извършим. В Твоето име си молим, Исусе. Амин.